Здравейте! В момента ще ви покажа как да свалите контактите. Идваме на контакти. Тук маркираме всички или тези, които искаме да свалим. След което даваме на повече и даваме експорт. Изписването ще ни бъдат изпратени на имейл. Така, вече имейлът пристигна и отваряме, за да може да свалим файла. След като файлът се свали, доста често излиза ето по този начин. С иероглиф. За това затваряме, влизаме в Google Sheet, отваряме нов, след което идваме на файл и му даваме импорт. Даваме на Upload, след което избираме сваления файл, даваме му Open и натискаме Import Data. Изчакваме известно време и след като зареди, вече ще имаме всички данни. Ако искате да свалите този файл, идваме отново на Files и след което Download и може да го сравним в различни формати. Това е.